Има някои неща, които според окултните закони по никой начин не се позволяват. Това е да говориш за себе си. Това е опасно нещо. Учителю, как може да си помислиш, че аз говоря за себе си? А? Учителю, аз не говоря за себе си, аз говоря за един кондур. Аз говоря за едно същество, което не познавам и което постоянно ми се бърка в живота билки, които днеска ето, приказвам за билките. Не приказвам за себе си. Някакъв кондур, някакъв робот смотан, някакъв честен мошеник, който приказвам за него и то с чувство за хумор и то с чувство за ехидност. Но колко хубаво листо! Погледнете го. Вижте, приказвам за листото. Приказвам за природата. Въобще, как ще приказвам за нещо, което не знам какво е и къде е себе си? Еми, откакто разбрах, че съм микроб и то такъв микроб само с един стомах. Днеска се зачетах пак за микробите. Казва се, че има микроби с много стомаси. Направо да паднеш на земята. Живо влече! За тебе приказвам, живо влече! Ето сега. После ще си откъсна три листенца и ще нахрана дед Люб. Той е дъртия. Дъртофел. Искофел. Дето от време на време приказва за себе си. Това е той, а не съм аз. Да вдишаме дълбоко чистия въздух. Да разходиме робота, полимера и книгата, която също е полимер. Ето, погледнете, полимер, пластмаса. Няма да приказваме за полимери, защото това означава да приказваме за себе си. И вижте, четем. Аз по някой път нарушавам закона, но то е било с цел да ви обясня нещо, да бъде разбран по-добре. И като говори за себе си е лошо, и като говори за другите е лошо. Ще се отучиш да говори за себе си и другите, за когото и да е. Ще се отучиш да се хвалиш. И хваленето и фукането е зло. Направо ти към, то ме разнищи. Фукля. На кого го казва той това? Казва го на мен. Защото съм фуклю. Или защото съм бил фуклю. Сега съм малко по-малко. Но това ми е за урок. За да знам, че не трябва много да се фукаш с себе си, освен с нещата, които си научил от тука и всъщност, които вече не представляват фукане, те представляват знание и постижение в дисциплината, наречена учението на учителя. Драги, мили, мои съселени полимери. Погледнете колко е красиво и хубаво да помиришеме люлека, без да го чупиме, без да го късаме. Откакто не убивам мухи, муи, откакто не късам клонки, късам само билки, и то с молба и молитва.
нещата като че ли вървят по-добре. Чак ми идва да запея, но няма да запея и да се фукам с пеенето си. Нито с доброто си настроение тази сутрин. И като говори за себе си е лошо, и като говори за другите е лошо. А като говориш на другите, лошо ли е? Зависи какво говориш. Ако говориш за себе си и за другите е лошо. Ако говориш за учението и за неща, които не те правят велик в очите на великите същества и микроби, които населяваме Земята, това вече не е толкова лошо. Белите братки и сестрички танцуват, трички са. Пак ще отида да се заприкавам с тях. Затова само ще ви кажа, както миналия път пропуснах да ви кажа, тези книги ги разпространяваме безсребърно и най-важното е да четете и да си пиете зеолита, защото да си чистите черния дроб, белия дроб, кръвта като цяло. Тинтири, минтири, дрън, дрън, дрън. Дрън, дрън, дрън. Дали смачках някой оклюк? Не, не съм. А и кестена да си пиете, да си наберете кестена, да си го сушите, колко пъти съм казал. Тази сутрин ще откъсна три листенца от кестен. Моля ти се, кестенце, ще ми дадеш три листенца да си ги свърва в житото. Няма да казваме да се фукаме, че едеме жито. То се вижда и се усеща. И колко ми е хубаво, именно заради това, да не се фукам повече с учението. Ден, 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 ден,